Скъпи приятели, искам да ви призова да престанем с омразата, да сложим край на кампанията против, анти и как някой е направил живота ни по-лош. Ние имаме визия за България в Европейския съюз. Имаме конкретни политики. Ние знаем, можем и имаме енергията и таланта да го направим. Ще си останем добри съседи и комшии след 5 юли. Ние ценим и уважаваме българските граждани от всички етноси. Затова ви призовавам на 5 юли да гласувате с бюлетина номер 4 на Движението за права и свободи, за да можем заедно с повече професионализъм, мъдрост и опит да увеличим работните места в Ловешка област, да успеем да привлечем повече чуждестранни инвестиции, да подобрим инфраструктурата на Ловешкия регион, а също така да върнем на културната, историческата и туристическа карта на България Ловеч като културен, еко, спа и ловен туризъм. Вярвам, че заедно